Здравейте всички, аз съм Спарко. Днес ще ви покажа как да направите CSGO скин по един от начините, които знам. Ще покажа възможно най-лесния и бърз, може би, начин, по който да го правите. И по този начин се надявам вие да може да правите същите скинове, простоти и други разни неща. Първо влизаме в Google и опа, и трябва да си изберем някакъв патърн. Между другото, затова трябва да имате Photoshop. И ето тази програма WTF Edit, буквално се казва WTF Edit, не с W, с буквално V. И линк за всичко, което ви трябваше, има долу допълнителната информация. Между другото ще ви трябва също така и оригинален CSGO, може би не е нужно оригинален, обаче е сега. Нека да видим как става. Значи трябва да си изберете някакъв патърн или нещо като дизайн на самото оръжие. Примерно това ми харесва, да го запазиме. Ще го кръстиме лайно. И сега като сме си избрали това лайно, то ни на десктоп. Сега какво правим? Сега отваряме Photoshop много ясно. За всичко трябва Photoshop, не начин. Има и много други методи, много други начини да си направите скинове, но пак казвам, че това е един от най-лесните методи, които знам. Има много по-сложни неща, които аз в момента се опитвам да науча и така да видя как става, защото съм предимно нов на правенето на скинове на CS. Окей. Сега като имаме Photoshop, отваряме и правим нов файл, който ще е 2048 на 2048. Това е много важно. Сега този файл, щом го отворим, ще изглежда ето така. И трябва да отворим нашия файл в него. Например, сега търсим тук лайно, я го отваряме го. Идеята тук е да... Така, вече идеята тук е да го пейстнем тук и да го разшириме по както си искаме. Примерно може така да е... Да кажем и доста гладно изглежда. Примерно така да е... Не нужда някакво супер симетрично. Изглежда горе-долу, добре. Окей, и сега, като изопачих български език, нека да порисуваме малко, да добавим някакъв дизайн, защото това е някакси доста светло. Аз обичам моите дизайни да са горе-долу по-тъмнички. Сега ще дубликираме леера и този леер ще го направим един вид супер черен. Ще го направя по-черен от циганче. Така. Добре. Той е Photoshop, между другото, товари абсолютно всичко, така че е много стара и тъпа версия. Сега ще го оверлейнем, като използваме Blending Option за так, оверлей и промени абсолютно нищо. Добре, да, но главно трябва да се побазикате тук с някакви настройки, примерно може да го направите по-тъмно, ако просто направите ето така. Ма не ми изглежда много добре, але, така ще стане. Без това трябва да направя бързо. Сега, щом приключите с това и сте доволни с самия ви дизайн, как изглежда всичко точно, трябва да го сейфнете. Обаче не като JPEG или PNG файл, трябва да го сейвнете като targa файл. Това е много важно. И трябва да го кръстите нещо, което примерно ще запомните. Аз ще го кръста примерно лайно пат. Това е важно, 32 бита пиксела, защото колкото по-високо качество имате, толкова по-добре ще изглежда оръжието. Сега, щом го имате това, вече може да затворите за ухавия Photoshop. Найс. Сега, какво правите с това? Отваряте WTF Edit. Тази програма, пак казвам, че ще има долу допълнителната информация, линк за тегляне. Цъкате тук на това листчето, намирате къде е този файл, къде сте го запазили, в моят случай на десктопа. Цъкате отвори, тук не барате абсолютно нищо, ако искате може да копирате моите настройки. Повечето неща не трябва изобщо да се пипат. Цъкаме ОК. И сега ще изчакаме самата програма да обработи самата снимка. За малко ще забие така, защото променя файла и оп, его. Това е нещо като формат фактори за
такива файлове. Сега трябва да го сейфнем, цъкането на това синьото тук, на работен пулт и няма начин да го промените в друг размер, трябва да го друг файл. Задължително трябва да е WTF файл. Ако нямате WTF файл, не сте инсталирали нещо правилно и не сте направили нещо правилно. Сега го наричаме това Ойнар щина. Щите. Окей, щита. Сега, окей, запазвам. Сега, вече докато сте в CSGO, трябва да си пуснете конзолата. Ако не знаете как става това, влизате в Options, Game Settings и аз тук отпише Enable Developer Console, трябва да ви е на Yes. Сега. Цъкаме вълничката, изкарваме конзолата и пишеме в конзолата Workshop Workbench, ето го най-отдолу. Цъкаме Enter и това ще ни изкара ето това малко нещо подобие на Workbench. Всъщност... нищо общо. И тук мога да си, нали, да си обработвате оръжията, тук има най-различни стилове, да се побазикате с абсолютно всичко, нали, примерно някакви дизайни, тук има най-различни варианти на самия калашник. Това е дефолт калашника, така че няма да кой знае колко хубави цветове, виждате тук какви са грозни мъшави. Тук мога да промените самия condition или състояние на самото оръжие. Може да е от Battle Scar към Factory New, ето така изглежда Factory New, така изглежда Battle на сран. Но предпочитам всичките ви да са или максимално наляво, или максимално до центъра, защото така се получават някакси много яки, нали, сливания на цветовете и разни такива неща, самите офсетове. Най-обичам обаче те да са ми наляво и това да ми е малко по-екстемнато, защото се получават много добри неща. От тук може да го инспектнете оръжието, да паузирате, нали, да релолнете, да видите това как изглежда. Имаме Workbench тук, пак паузираме. Може да ролнем оръжието, нали, да го видим отдолу, отгоре. Имаме green screen за някаква странна причина, не знам. Обичам обаче така да мисля оръжието. Значи за този туториал ще направим нещо от сорта на... какво ще направим? Ще направим... М-ка. Хубаво, ще направим една М-ка. Това е любимата ми М-ка. M4A1S. Не знам как хората играят ето с тази, обаче сега. Сега тук избираме на Choose Pattern и намираме точно къде ни е. В моя случай е C, Users, Draw, Desktop, Liner ще на него, WTF файл. Цъкаме на Open и ето го ни го патърн. Ето го. Сега, тук просто трябва да си намерим стила ни. Може да е Custom Paint Job, о, ужас. Патина... ще бира. Но любима ми стил е Hydrographic, защото просто изглежда, нали, много добре. И вече тук почваме да се занимаваме с цветовете. Кой знае какво... Също да видя на АВП-то как ще отива. Оу, шит. Окей, значи правим АВП. Защото просто изглежда много по-хубаво. Сега, тук имаме ни опции Show Stat Track и Show Name Tag. Тук може да ви покаже самия Stat Track на оръжието и самия Name Tag. Как ще изглежда всичко, нали... Роваме, гледаме, докато сме доволни, примерно. Аз съм много доволен с това. Добре. Сега, кога сме доволни с всичко, всичко ни е нагласено, кога вече тук, нали, се побазикаме с нещата, само да си видя тук rotation, да ми... Тя стрелка ме кефи как е нагоре, тук така... Добре. Аз винаги обичам така да инспектвам оръжията, да видя как ще изглеждат като са Battle Scar. Еха. Добре, имаме най-добрия Battle Scar, какъв ще. Стабилен. Добре. Пак казвам, че това не е единствения метод. Това е най-бейсик и най-лесният метод, който показвам в момента. Добре.
ето го, за сега съм много доволен с това. Сега цъкаме на сейф. И трябва да го сейфнем някъде, къде ще го запомним. Аз ще го сейфна в десктопа пак. И ще го кръста AVP... Те я знам... Black... Blackline. OG име. Сега... AVP Blackline. След като го сейфнеме и вече сме готови и искаме да го, нали, да го изпратиме за ревю в Steam Workshop-а, цъкаме Submit. Сега. И след като цъкнете Submit, ще получите едно ето такова прозорче. Разбира се, не веднага. Няма да го получите веднага това прозорче. Ще трябва да инсталирате една програма Counter-Strike Global Offensive Valhammer Editor, един вид, нещо като едитване. И ще ви излезне вече това, като го инсталирате, като всичко ви е точно. Това ви излиза Weapon Finish Publish. И тук пишете примерно оръжието какво е, нали, AVP, Black, окей. AVP Blackline и, нали, this is a AWP. Просто да се каже. И тук сега внимателно трябва, нали, да изберете самите неща, които да кажете. Сега, TXT файла е точно този файл, дето преди малко сейфнахме. Знаеме къде е. Поне за мен C, User, Draw, Desktop. Ето го. AVP Blackline. Open. Така, едното е готово. Имиджа. Ето го. На същото място. Намираме го. Open. WTF файла също. Ето го. Същото място. Open. И приемаме. Сега трябва да направим някаква яка снимка на самото AVP. И се връщам след една секунда. И се върнах. Йоу. Ето я снимката, само набързо да ви кажа, че задължително трябва да запазите в JPEG файл, иначе няма да може да отворите в... да, в това. Сега, когато цъкнете, когато сте готови с всичките те неща, когато сте, нали, цъкнали тикчето тук, това е задължително, не нужно да гледате никакви агримент. Нали, когато сте доволни с всичко, цъкате на Publish и трябва да напишете I understand. Това един вид ви каза, че трябва да, целият ви артворк трябва да е оригинален, нали, да няма нещо, нали, така фалшиво, примерно да направите нещо подобно на AVP Boom или на AVP Азимов и да го качите и да кажете, че е ваше, нали, всичко трябва да ви е оригинално и че няма да ви го приемат. Цъкаме OK, Publishing File, ще изчакаме много малко, още чакаме и оп, изкарва ви профил в Steam Community и ето го. Ето го, AVP Blackline. Да, и може да го покажете на ваши приятели, да го рейтнат, това онова. Тук обаче ще трябва да си оправите едни сеттинги, аз ще трябва да си оправя моите. Ако случайно ви приемат оръжието, нали, Valve или някой, и, нали, трябваше да кръста Black е ако случайно ви приемат оръжието и изцяло да ви виждате в workshop-а, има ни тук настройки, трябва да си го правят, за да, нали, да ви е точно. Да, тук може да си едитвате глупости, прости и да четете. И да, благодаря, че гледахте. Това беше краткият туториал за как да си направим скин на CSGO. Набързо само ще си направя една малка реклама. Ако искате да видите моите оръжия, моите неща в самия, нали, маркет, имам, нали, почвам съм да правя редовно скинове. Така че да, мога да видите, нали, за сега имам AVP Virgo, AK-47 Karges и, нали, AVP Blackline. Но да, отново благодаря, че гледахте и дано това ви е помогнало